Здравейте, играчи на Draken Sang. Влизаме в Сиги Хард с няколко приятела. Един от тях в момента говори с нас. Каза се Бобито. Боби, всички ли излезаха или боса още го няма? Не знам. Ще влезем пак. Дава супер яко никат. Мантия, която дава много кръв. Вчера един наш приятел Драконов го спечели много бързо и му даде 500 кръв. Това беше доста за него, но за Драконов все пак кръвта му е нужна. Боби, къде си? Нещо ми бъдна излезна за мен. И се влизам. Може да лаги някъде между клипа. Нищо не се знае. И така. Нищо не става, Ще не сплезнеш на 45-та тогава. Абе, Боби. Искаш тук да го спечелиш? Влизам с 42-та. Да причетни. Другите влезнаха. На колко е? Аз не се почна, казах, че влизат. Малко ми лаги. Боби, то от 30 ниво пак е добър, бе. За 30 ниво. Та жена. Горска жена. 40 ниво, защо не е тук? Не знам. Смятам да не записвам много, като би ми боса един път и да спирам. Става ли? Извиняваме се, ако чувате шума от мишките, които штракаме, но не може да се прави. Поне до сега не сме намерили нещо да го правим. И впроче, това ми е първият видеоклип заснет на тази игра. Иначе сме заснемали видеоклипове на King's Road и на други игри, но с други имена. Боби, какво танки ще?
Къде имаш толкова много кръв? Има специален ивент, който сме много назади. Аз имам 1200 боби напредък. Ти колко имаш? За влизане колко имаш? Аз имам 408. 200. Кажи нещо, Енди, мълча. Всичко да кажа. Сега убиваме Сиги Хард, така се вика по-напряко. Пада се уникат, той е много силен. Много хубави айтеми дава, легендарни, удивителни. На всяко... 3 пъти дава удивително, на всяко четвърто убиване. Боби на всяко четвърто убиване, нали, дава легендарно. Това е много добре за някои играчи, които нямат хубави айтеми. Аз в началото нямах много добри айтеми, но нямах и много кристали на истината. Не можа да се отключвам много айтеми. Допреди 2-3 месеца героя ми беше гола вода. Но като почна да цепя тези босове и почна да дава хубави неща. Опа, нещо пипнах. И ще използвам унищожение. И се го убиваме. Това малко стана. Впрочем, този бос има много кръв и е горе-долу силен, колкото Горга Хард. Убихме го. Удивителен жезъл. Удивителна криза. И с това ще приключваме клипа. Чао и приятен ден. Кажи чао, Боби. чао, чао. И до другия път. И пак заповядайте.